Здравейте отново с мен, Мартин Петров. Предния път ви демонстрирах как се разбива Wireless Web. А сега ще ви обясня как се разбива Wireless с VPA PSK. За целта ще използваме Live дистрибуцията Backtrack 4 и приложенията в нея. След като сме заредили нашия Backtrack, ще отворим терминал, за да подготвим нашият мрежови интерфейс за работа в режим мониторинг. След като настроихме мрежовият ни интерфейс, сега ще сканираме за wireless мрежа, която да компрометираме с учебна цел. Понеже търсим wireless с VPA кодиране, а тук виждаме такава, прекратяваме с Ctrl и C. Wireless мрежата, която ще използваме, ще бъде mpetrov_net на 6 канал. След като избрахме коя мрежа да използваме и видяхме, че тя работи на 6 канал, е време да стартираме терминал 2 и в него да изпълним AirDump, за да съберем информация за съответната мрежа. Сега ще отворим терминал 3, за да изпратим пакети за реоторизация. Ще трябва да използваме MAC адреса на клиента, който може да вземем отново от терминал 1. След това ще погледнем терминал 2 и ще видим горе вдясно VPA Handshake, с което приключваме събирането на пакети и пристъпваме към кракване на паролата. За кракване на паролата ще използваме два метода. Единият е чрез AirCrack, а другият чрез CallPatty. Първо ще реализираме кракване с AirCrack. Няма значение кой терминал ще използваме. За момента ще използваме терминал 2. Ще влезем в директорията на AirCrack. Тук става ясно, че паролата е намерена, mpetrov_net password. Сега ще направим кракване с CallPatty. Отново трябва да влезем в директорията на CallPatty. Тук отново става ясно, че паролата е mpetrov_net password. И двата метода успяват да кракнат паролата и да я изведат. Надявам се, че този видеоматериал ще бъде използван и интерпретиран единствено с учебна цел. До скоро от mpetrov.net.